Айде сега да покажем втория рунд. Това всичко, където го гледате, ще бъде изкарано точно от тук през прозореца. Първо ще хвана по-големите, за да може да минат по-напред, а тия по-малките мога и да ги изхвърлям като булдозер. Стига, бе. Сега се го хваниш, сега да го изхвърлиш. Айде. Не. Той бе този човек, бе, гледа, той е по-тежко от него. Той има 100 кила сигурно. Батушо, не, 100 ми отгоре. Мали, гледай. Погни каква скала. Гледай каква скала. Опа! По-голям от тебе, бе! По-тежък от тебе, бе! Браво! Супер! Още малко остана мъката. На един без почивка. Столек! Ти си... Давай, я видим майката. Това световният шампион трябва да пасе. Не. А? Добре. Как ги хвърлиш, как ги примяташ. За 10 минути един тон камък. Няма повече, не мога мръдна. Екстра. Те се закръщиха вън. Като малко детенце ги прави. Ти едно гюре хвърля. Чашна ме направи. Какво е? Играете направо с камера. Тридесет човек. Тук маката бе. Тук щара, тук макчето. Поздравление! Не, това лепне, махни го. За какво да седи тук? Да не те удари по копа. Да бе, как му цели першинца? Не дай, ще търчал, стига. Стига, момче. Бай точно го лепна в окото право. Аз съм си гледам там. Да.